Обичам те вече. Не, това са такива от предната сцена. Да, и тя спи. За мен горе-долу означава, че нещо... На текста идва от това, че... Да, какво прави? Много неща имате да разправим. Продавам, примерно, едни стари връзки за обувки. на сцена. Да. Значи, тези хора са в... София! New job? Playing circus in Bulgaria. May she rest in peace. Аз му казвам истината, защото го обичам. Ама не ме разбра. А какво искаш? Не ме разбра. Кой не те разбра? Действието в него... И съвсем вече да премигне. Него ти като скочиш... Okay, that's enough. И сега, може ли да паднеш по корема? Things are different. That is all. You move to the next town. We put together a new act. Отивай, приключи! Приключи! Big star.